Заповядайте, седнете. Днешната тема е втора част на Нецах от мистичната кабала. Започваме. Чакайте се успокоят Гали. Добре, започваме от 14-та точка. Като днешната тема съм я озаглавила полярност, секс, инстинкт и чистота. За това говори Дайан Форчен във втора част на Нецах. Там пише трета част. Ни за трети път да се занимаваме, но е втора част от мистичната секс, инстинкт и чистота. Втора част от мистичната кабала. Ние се занимаваме с Нецах за трети път. Както винаги, първо, нека да видим какво се е случило преди 100 години в школата на учителя. Тогава той ги е извел на Витоша на 11 юни и е беседата, върху която е говорил, върху послание, първо послание на Йоан, 3 глава, 3 стих, беседата се е кръстили както он е чист. И ще зачетем част от 3 глава на посланието, на първото послание на Йоан. Вижте каква любов ни е дал Отец, да се наречем чеда Божие. И сме. Затова светът не ни знае, защото него не позна. Възлюблени, сега сме чеда Божии, но още не е станало явно какво ще бъдем. Знаем само, че кога стане явно, ще бъдем подобни нему, защото ще го видим както си е. И всякой, който има тая надежда на него, очиства себе си, както той е чист. Тоя стих използва учителя за беседата си. Всякой, който прави грях, прави и беззаконие. И грехът е беззаконие. И знаете, че той се яви, за да вземе греховете ни, и грях в него няма. Всякой, който пребъдва в него, не съгрешава. Всякой, който съгрешава, не го е видял, нито го е познал. Че да, никой да не ви прелъстява. Който върши правда, праведен е, както той е праведен. Който прави грях, от дявола е, защото от край време дяволът съгрешава. Затова си яви Син Божий, за да разруши делата на дявола. Всякой, който е роден от Бога, грях не прави, защото семето му пребъдва в него и не може да греши, защото е роден от Бога. Тоест, той вече е в Тиферет. Чеда Божии и чеда дяволови се познават тъй. Всякой, който не върши правда, не е от Бога. Също и който не обича брата си, не е от Бога. И Влад Пашов в историческия път на бялото братство през вековете, в том 6, говори за посланията на Йоан, че Йоан е написал три послания, които се отличават както по съдържание, така и по език от посланията на другите апостоли. В неговите послания проличава духът на посветен от висока степен, който е проникнал в дълбоките тайни на битието и живота и говори отлична опитност за тези велики тайни. Така че учителя използва това послание на Йоан,
за да ни покаже какво значи чистота. През седмицата в общия окултен клас той говори на учениците си за окултната чистота, окултната хигиена. И там той им обяснява, че в света хората дори и да спазват чистота, тази чистота може да им помогне да доживеят до 120 години. Но след 120 години сребърната нишка ще се скъса и много малко те ще придобият от този живот. Докато окултният ученик трябва да спазва окултна хигиена и чистота. Чистота на мисли, на постъпки, на действия. И казва, че тогавашните ученици, много малко от тях, са готови и имат такава чистота. И той казва: не искам от вас да сте съвършени. Искам съвършено през деня да извършите едно малко дело, но да го извършите. А в неделята вече държи на Витоша тази беседа, както он е чист, като продължава тая тема за чистотата. Всеки, който има тази надежда на него, очиства себе си, както он е чист, казва Йоан в посланието. Всеки, който има надежда на кого? На Христа. Надеждата, казвам, подразбира физическия свят. Божественото ограничено, проявено тъй, както ние го разбираме. Когато вие искате да изкажете вашите чувства на някой ваш приятел, и ако той е сляп, как ще му изкажете чувствата си? За да ги изразите, ще го стиснете с ръцете си и колкото повече го стискате, толкова повече ще ви разбере. Може ръцете ви да са топлички или студени, тогава онзи, когато стискате, ще получи две идеи. Ако ръцете ви са топли, ще се състави една идея. Ако ръцете ви са студени, друга. Сега нещата не само трябва да се създадат, но и да се поддържат. Животът трябва да се развива. В какво трябва да се развива и очисти човек? Вземете в практическия живот. Да кажем, че вие сте много интелигентен човек, но нямате самообладание. И влезе един малък трън в крака ви, ако ходите бос, и дето стъпите, не можете да гледате природата. Щом стъпите с крака, този трън се налага и върху ума, и върху сърцето, и всичкото ви внимание е насочено в този трън. Някой ще каже: ще мине. Ще мина ден, два, три или десет и природата ще го изхвърли по един начин, но ще страдате. Другия начин е сами да извадите тръна и да освободите крака си. Виждате, учителя, колко образно ни показва, защото такива тръни имаме и в ума си, и в чувствата си. Ако вие се движите в умствения свят, и там има трънища, някоя мисъл ще се забие като трън и около тази мисъл почват да се групират всички други мисли. Ние казваме: времето цари. Да, но ние можем да се царим, ще извадим тази мисъл. Като влезем в астралния свят и там има трънища, някое желание може като един трън да влезе вътре в сърцето. И тук искам да добавя това, което учителя говори на 8 юли в общия окултен клас. Той им казва: вие, младите, е хубаво да не ходите по кабарета. Защо? Защото там има такива енергии, които проникват вътре във вас. И вие не можете с месеци да се изчистите от тези енергии. Тоест, това са трънищата. И затова той казва: само много силен ученик
може да отиде на такова място и да не се изцапа. Иначе, вие си казвате, един път. Ама то е достатъчно това един път. Да отидеш, да се отцапаш и той е трън забит в астралния свят, защото това е са енергии на астралния свят. И им казва и да танцувате тези танци, той казва на турските, нали ги бе. Да. Това вика съвсем ви смъква енергията. Така че е много сериозен в тая беседа, като ни обяснява, че ако не внимаваме и ако не можем особено сами да си вадим тръните, по-добре е да внимаваме и да ни ходим на такива места, където ще получим такива тръни. Като слезем на физическото поле и там има трънища, в какво седят тия тръни? Вие сте търговец, изгубите, например, 100 000 лева и все за тая загуба мислите. Имате къща, изгори къщата ви. Имате жена, умре. И като умре, все за нея мислите. От ума ви не излиза. Където ходите, все за нея приказвате. Изпъва се вашето развитие. Формата и жена ви, това са две различни самите пари и онова, което те вършат, са две различни неща. Сега казва, който има тази надежда в него, с това се подразбира, че той вътрешно, органически е свързан с Бога, т.е. в Тиферет. В живата природа има неща, които са изхвърлени от божествения организъм, а има клетки, които са вътре в божествения организъм. Той съзнава, че е вътре в Бога. Ние съзнаваме, че живеем в Бога. Той се отнася не за другите, но за нас, които съзнаваме, че живеем в Бога. Тогава Йоан, който има тази дълбока опитност, казва, който има тази надежда, очиства себе си, както он е чист. И тук виждаме как учителя всъщност ни говори за клифите. Има клетки, които са вътре и има клетки, които са изхвърлени. Тоест, в клифите са тези енергии, да ги наречем, които, ако ние не сме достатъчно силни и ако не спазваме методите на учителя, те ни привличат към себе си. Сега в опитността на всинца ви има две схващания. Едни мислят, че Бог може всичко да направи. Следователно, той всичко трябва да направи заради нас. А другото схващане е, че ние можем да направим всичко. В този отношение Бог не прави всичко заради нас, защото ако го прави, прави го заради себе си. И тогава няма нужда да съществуваме. Нашето съществуване е излишно, ако всичко Бог прави за себе си. Ние едновременно съзнаваме, че Бог работи в нас и че ние работим заедно с Него. Иначе има раздвояване в нашето съзнание. За пример, направиш известна погрешка, разкаиваш се, но има нещо, което те утешава. Питам, човек сам себе си. Може ли да утешава? Не може. Не може две болни ръце да се лекуват една друга. Защо? Защото едната, ако бутне другата, и двете ще страдат. В нашето съзнание има и друго, божествено съзнание. И когато направим погрешка, божественото съзнание, т.е. от Тиферет, казва, не бойте се, аз ще изгладя работата, вървете по пътищата ми. Духът говори вътре в нас. Сега, върху той говорене, мнозина попадат в заблуждение. Тоест, те дават по някой път на той говорене на духа изключително преимущество, като тяхно качество и следователно само на тях е говорил духът по особен начин.
И сега се срещат и неща. И учителя на предупреждава. За да можем да разберем този велик закон, най-първото нещо е, че ние трябва да бъдем чисти. Както е той чист. Тоест, организма ни да бъде тъй създаден, тялото ни, мозъка ни, така организирани и филтрирани, сърцето ни и всички други органи също, че мислите, чувствата, желанията и действията ни да могат правилно да се изразяват. Сега в нашия организъм има дисхармония. Някой път искаме да проявим воля, но не можем да проявим. Някой човек се разгневи, удари ти два юмрука и казва: аз ще проявя волята си. Дойде по-силен удар, два юмрука, он си казва: ще простиш, ще извиниш. И свършва се с неговата воля. Следователно, волята не се показва чрез юмручното право. Силата значи не е там. Тогава в какво седи силата на вашия живот? Всички вие, моите приятели тук, казвате, че познавате Христа, нали? Право е, познавате го. Той не го отричам, че го познавате. Но познаване от познаване до познаване има разлика. Вие може да познавате Христа тъй, както цветята или както слънцето. Вие може да познавате Христа тъй, както кристала познава слънцето. Вие може да познавате Христа тъй, както една жаба познава слънцето. Както някоя птица, някоя млекопитаещо, някой обикновен човек и най-после някой светия. Те са все различни познавания на Христа. Но щом се каже чистота, тя подразбира, че никакъв дефект в живота не трябва да съществува. Знаеме, че говорили сме го, защото Христо почти цяла година чети от Михаил Иванов за Есот. Таинствата на Есот. Където в Есот, т.е. кандидат ученика трябва да се научи на чистота. Но това е първичното научаване на чистотата. От тук нагоре, в психиката, след Есот, във всяка сефира трябва да постигаме в ход чистота на мислите, в Нецах чистота на инстинктите, на желанията и вече в Тиферет е пълната чистота, за да можем трайно да останем в Тиферет. И тук учителя продължава. Когато една мисъл е напълно чиста, тя е силна. Всякога чистата мисъл дава сила. Всякога чистото желание дава сила. Чистата мисъл и чистото желание, двете заедно усилват волята. Волята е... Ето го триъгълника, за който учителят говори. Когато дойдем до светлината на ума, тя ни показва пътя, през който трябва да минем. Светлината показва най-късия път, през който трябва да минем. А когато говорим за истината, тя ни показва начина, по който ние можем да използваме силата, която Бог е вложил в нас. Истината е онази есенция, чрез която човешкият дух може да използва силата, която Бог е вложил в света. Истината е, която ще покаже мелодиите, тя ще ни освободи. Истината ще покаже по кой начин да се освободиш и да се примириш с хората. А истината идва през Кетия, през Даат, през Тиферет, към долното лице на психиката, където са мислите, желанията и волята. И така, да си припомним какво говори етеретичният текст за Нецах.
Седмия път се нарича окултен разум, защото той е сияйния блясък на интелектуалните добродетели, които се възприемат с очите на интелекта в ход и съзерцанията на вярата в Нецах. Окултен разум. Значи, тук е окултната хигиена, за която учителя говори, казахме, в общия окултен клас, и там е много сериозен и казват, че там всъщност ни е най-големия проблем. И той казва така: аз ви говоря, защото всички тук сте все още оглашени, малка част вярващи, а за ученици още не можем да говорим. Тоест, те са всички в долното лице на психиката, което означава, че и ние сме там. Защото ние не сме по-напреднали от тогавашните братя и сестри. Сега, казва Дайан Форчен, нека да разгледаме Нецах от гледна точка на микрокосмичното дърво на живота, т.е. от към психиката. Т.е. субективното дърво вътре в душата, където сефирите са фактори в съзнанието. Т.е. знаем, че дървото на психиката започва от централната нервна система Малкут. В Нецах са неволните действия на психиката. Ето това е дървото на психиката. Виждаме, че между Нецах и Хот са чувствата и възможността за пробуждане на човека. И след това нека да видим по-подробно какво всъщност символизира Нецах. Виждаме, че в долното лице на психиката Нецах символизира най-високото ниво на опит, до което човешкото съзнание може да стигне самостоятелно без школа. Това е възможно най-близкият подход към Тиферет, от Нецах към Тиферет, т.е. към реалността, който е възможен западналото човечество при обикновените условия на живот. За човек, възпитан в западните традиции, това изглежда странно. В крайна сметка, основното съответствие на Нецах в микрокосмоса е сложна система от реакции, която обикновено наричаме емоционална сфера. В продължение на много векове Запада е бил доминиран от двусмислено отношение към емоционалната страна на човешкия живот. От една страна, водещите културни традиции на Запада предпочитат интелекта, т.е. разума пред емоциите, а на езика на Кабала това означава, че Запада се е отклонил от средния път на душата към стълба на формата, което естествено води до загуба на баланс, защото не балансира в дясната колона, а се ориентирал предимно към интелекта. Докато източните народи пък обратното са се ориентирали главно към дясната колона, липсва им стабилността на интелекта. И затова школата, всяка школа, води ученика по средния път. Но по-нататък ще видим, че не можем да вървим и само по средния път, защото тогава пак губим опитностите на другите два стълба. В западната култура на емоциите често се гледа с недоверие и презрение. Много правила за благоприличие и стандарти на поведение изискват от нас да крием и потискаме чувствата си.
да се направи избор също се приема рационално, не се подава на влиянието на емоциите. И знаете, че в средните векове емоциите са били слабост. Дори и тези, които са вървели по пътя на Христос, знаете, че са се наказвали. Сега да не изброявам всичките глупости, през които са минали, за да се види, че това не е път. Подобни нагласи водят до това, че цели градове, организации и социални системи, проектирани логично и с най-добри намерения, се оказват стерилни и неподходящи за хората, само защото създателите им не са обърнали внимание на емоционалните ни нужди. Трите небесни, тук да си припомним, да, Форчун ни припомня, че трите небесни сефири, говорим пак за дървото на психиката, представят вечния аз. Това учителя, в школата на учителя се нарича същността на човека. Хесед, Гебура, Тиферет представят висшия аз, или както учителя го нарича, божествена душа или индивидуалността. В Тиферет, това сме го учили, само го припомням, е свещеният ангел-хранител. Но Тиферет е точката, в която имаме контакт с нишия аз, който се представя от четирите долни сефири. Нецах, Хот, Есот, Малкут. Това представлява нашата личност. И това е единицата на инкарнацията в тоя живот. Някои хора цял живот живеят в своето его и даже не се сещат, че има нещо по-висше. От гледна точка на личността, казва Диан Форчун, Тиферет представлява висшето съзнание, осъзнаването на духовните проблеми. Нецах представлява инстинктите, а Хот – интелекта. Есот представлява петия елемент – етера, а Малкут – четирите елемента, които са финния аспект на материята. Всичко, което обикновеният човешки интелект може да познае, е природата на плътната материя в Малкут и на интелекта в Хот. Два конкретни аспекта на съществуването. Той не притежава разбиране за силите, които изграждат формите, които са представени от Нецах. Сферата на инстинктите и Есот, където е етерният двойник или финното тяло на човека. Следователно, трябва грижливо да проучим Нецах, защото нейната природа и значение са твърде малко разбрани, особено от западния човек. Ще схванем природата на Нецах в микрокосмоса по-добре, ако си припомним, че тя е сфера на Венера с всичко, което тя включва. Или преведено от символичния език на Кабала, на разбираем български език, това означава, че тук имаме работа с функцията на полярността, която е нещо много повече от секса, която, както обикновено, той се схваща. Как не разбираем български език? И това е, то е било на английски, те го при превода са писали на разбираем български език. Така, и тук пак идваме до Хермес. Тук съм ви цитирала от книгата на Христо «Корените на паневритмията», втора част.
понеже той ги е дал принципите и през погледа на учителя. Защото учителя в началото на паневритмията е започва точно с 7-те принципа на Хермес, като малко ги е усъвременил. В Кибалиона се казва, че принципите на истината са 7. Този, който ги познава с разбиране, притежава универсалния ключ, пред чието докосване всички врати на храма бързо се отварят. Всъщност, нарочно ги повтарям и 7-те, защото трябва постепенно да станат част от нас, да не се замисляме, като кажем първи принцип, това е принципа на ума, плана на Твореца, както го е написал Христо. Всичко е разум, космоса е умствен. Втория принцип е принципа на съответствието, на подобието. Каквото е горе, това е и долу. Третия принцип е принципа на вибрациите, трептенията. Всичко се движи и вибрира. Четвъртия принцип е принципа на полярността, на двойствеността. Всичко е двойствено, притежава два полюса и има своята противоположност. Значи тук трябва да правим разлика между принципа на полярността и седмия принцип, който е принципа на рода. Защото принципа на полярността, на двойствеността е горещо, студено. Нали, то е една таблица, само че двата края. Те, като се приближат, стават едно. Ден и нощ. Нали? Тоест, студено, топло. Просто искам да кажа, че трябва да правим тази разлика, докато вече при принципа на половете, там имаме мъжки и женски. Но ще стигнем и до там. Петия принцип е принципа на ритъма, на такта. Всичко се люлее в периодичен ритъм. Принцип на причини и следствия, това е кармата. Всяко явление има разумна причина. И седмия принцип е на рода. Учителя го е нарекал принципа на единството, на сродството, на цялото. Света е единен по същност и отделностите са сродни. В Кибалиона, за този седмия принцип, се казва: родът е във всичко. Всяко нещо притежава свой мъжки и женски принцип. Рода се проявява на всички нива. Всъщност, след Кетер вече сме в седмия принцип. Мъжка, женска колона. Под Кетер. Под Кетер. Родът в неговото херметично значение и полът в обичайната му употреба на този термин не са едно и също нещо. Полът е просто проява на рода от великото физично ниво, нивото на органичния живот. Тоест, мъжкият и женският принцип в Ацилут и Брие още не са пол. Пола се явява вече в Ейцира и Асия. Тенденцията на женския принцип е винаги по посока на приемане на впечатленията, докато тенденцията на мъжкия принцип винаги е в посока на раздаване или изразяване. Женския принцип има много по-различно поле на действие от мъжкия. Женския принцип ръководи работата по пораждането на нови мисли, понятия, идеи, включително и работата на въображението, докато мъжкият принцип свързва себе си с работата на волята в различните етапи. Затова и учителя казва, че женският принцип е този, който гради, а мъжкият принцип е този, който твори. И за това учителя в беседите си пред сестрите казва, че
Света е такъв какъвто е, защото жената е потисната. И затова казват, че света може да се оправи само за 25 години, ако жената се постави на това стъпало, на което е била преди 8000 години. Това е, нали, символично казано, т.е. преди падението. И да продължим с Даян Пафорчен. Важно е да се отбележи в този аспект, че Венера, или в нейната гръцка форма Афродита, изобщо не е богиня на плодородието, такава като Церера или гръцката Деметра и Персефона. Тя е богиня на любовта. А в древногръцкото разбиране за живота, любовта включва много повече от отношенията между половите. В нея влизат другарството между сражаващите се мъже и връзката между учителя и ученика. Гръцката хетера или жена, чиято професия е любовта, е нещо много по-различно от нашата съвременна проститутка. Гръка запазва обикновеното физическо отношение между половите за законната си жена, която е изолирана в гинекея или харема и е държана заради размножаването и за да се осигури законния наследник. Тя била жена без образование, макар и с благородна кръв. И не е насърчавана да се чувства привлекателна или да упражнява изкуството на любовта. Още по-малко е насърчавана да се покланя на богинята Афродита, която покровителства висшите аспекти на любовта. Очаква се божествата, на които се кланя, да бъдат боговете на домашното огнище и на дома, като Церера, земната майка, която е била владетел на мистериите на гръцките жени. И тук съм ви дала няколко гръцки вази, в които се показва какво представлява гинекеят, т.е. тая част от къщата, която е предназначена за жените. И се казва, че обикновено гинекея е заемал задната част на къщата, а ако тя разполага с втория етаж, той е бил разположен на него. Състоял се от покоите на съпругите, спални за дъщерите и помещенията за тяхната прислуга, съставена от рубини. Ето тук на тая ваза е показана господарката и рубинята, която й прислужва. Бил е свързан с мъжката част, гинекеят, с специална врата, обикновено заключена. Зад него често е имало неголям вътрешен двор, оформен като градина. Гинекеят не е трябвало да бъде посещаван от мъже. В него може ли да влизат само момченцата до 7 годишна възраст, тъй като все още не са били приемани като пълноценни мъже. Целият живот на една жена преминавал в затвореното пространство на гинекея. Там девойките се учили да домакинстват. Ето на тая ваза е изобразено как се учат да перат вълната, да я чепкат и тук навретеното да я предат. Там понякога им давали познание като начално образование, тъй като на училище имали право да ходят само момчетата. Съдейки по рисунките на древните вази, в гинеке жените се занимавали и с четени, както е тук. Различни игри и забавления, сменили туалети, посрещали приятелки и гостинки. На тази ваза се дава как са се къпели. Те много вази бяха там изложени. Момичетата имали право да се разхождат само във вътрешния двор и им е било забранено да ходят по улиците без придружител. В древна Гърция изключение от това правило правила само древна Спарта. По времето на така наречената Троянска война в Гърция жените са ходили зачулени
Няма ли се право да се показват лицата? А когато ходих в Малта, бях изумена, като попитах там нашия екскурзовод, защо са така особени на старите им къщи балконите на втория етаж. И той ми обясни, че жените там няма ли право да излизат от къщи по същия начин. И защото там на самите балкони, през балкона жената е спускала кошницата и е посочвала какви зеленчуци и плодове да й се сложат в кошницата, нямала е право да излиза. И по същия начин и при тях са ходили търговците, нали, на плодове, да си изберат плодове, но те всъщност не са излизали от дома си. Представите ли си какъв свят с затворени жени? Говорим за жените, които са от висшото общество. При разкопките на обикновени сгради в Гърция, нали, от тези времена, се вижда, че няма отделно помещение за жените, но се смята, че те просто са живеели във вътрешните стаи, а във външната стая са мъжете. Само богатите са имали, нали, това, което тук ви чето. Но в Малта го видях, че на втория етаж е женски етаж и те са надничали през балконите. И за какво са правили тия туалети, не ми е ясно. Да си стоят в къщите. Да. Не, те не са учили изкуството да се харесват на мъжите. Няма ли са такава цел, но всяка жена, малко или много, тя си го носи. Да, носи си го. Да продължим с Дайан Форчен. Култът към Афродита бил нещо много повече от обикновеното изпълняване на една животинска функция. Той се отнасял до финното взаимодействие на жизнената сила между два фактора – необикновеното изтичане и връщане, стимула и реакцията, които играят толкова важна роля в отношението между половите, но се простира далеч извън секса. И тук, за да не се каже, че само аз го казвам, намерих една авторка, Милена Върбанова, която пише: Афродита, както почти всички гръцки богове, това го говори и Раковски, е тракийско божество. И само много по-късно е вписана в класическия гръцки пантеон. Това е ясно от самото й име. В енциклопедиите пише, че в превод Афродита ще рече родена от вълните. Нищо подобно. Афро на арамейски, а знаем, че арамейския език проистича от хорицкия, т.е. от тракийския, има съвсем прост и точен превод и означава земя. Следователно става дума за едно много древно хтонично божество, чието име ще рече родена от земята. И ако помислим добре, това е логично. Чувствената любов, която тласква две същества едно към друго и вплита в прегръдка продължаващата рода мъжка, мъжа и жената, е земна стихия, проява на земния елемент, макар че владостта на страстите приема формите на небесно видение. Това пише Милена Върбанова. Тук съм ви сложила една статия, една статуя на Афродита и един обелиск, тракийско светилище на трите нимфи и Афродита от 2-3 век. Тоест виждаше, че по нас сте земи все още си съществуват тези храмове на Афродита. А тук Милена Върбанова е интересна в своите разглеждания, защото тя доказва, че италианските народи са част от тракийския етнос и предлага оригинална теория за произхода на гърците, която много прилича на това, което говори и Раковски, че гърците са тая част от тракийците, които били така
да разбудим се. Най-нищите, както иде. Това е една теория. За италианските народи знаем, че ертруските, въпреки че Русия мисли, че щом са ертруси, значи са руси. Ето ги русите. Да, само че ертрусите, нали, като се проследи тяхната история, те са си тракийски народи. Не случайно Херодот казва, че след индийския народ, най-големия народ по неговото време е бил тракийския народ. За съжаление обаче, казва Херодот, те са много разпокъсани и не се разбират помежду си. Да, затова пък учителя ги нарича вироглавите българи и благите българи. Точно след падането на Троя. Ами те са си живели етруските там, но част от тях след Троя отиват отново, се връщат там. И там все още са запазени доста разкопки и паметници на културата, които говорят за етруската култура. Всъщност те признават, че тяхната италианската култура се дължи на етрусите, но не свързват етрусите с тракийските племена. И затова, нали, българите винаги са се връщали при българи. Знаете на колко пъти имаме преселване на българите в Италия. Еней след Троянската война води своите хора и основават... Да. Христо е написал цяла книга за това, Златна България. Така, да не се отклонявам от темата, че ми е любима. Така, Афродита. В древногръцката обаче религия и мит, тя е поставена сред 12-те олимпийци и е богиня на любовта, красотата, сексуалността и желанието. Най-красивата и изтънчена от богините. Зевс е омъжва за Хефес, за да не съблазнява боговете. Най-грозният. А Хефес знаем, че е бил най-грозният. Това е бога на огъня и металообработването. Но това не я спира. Афродита имала многобройни връзки с други същества. Казвам същества, защото и богове и хора. Като най-значими от боговете бил Арес, бога на войната. А знаеме, че Арес е един от тракийските богове също. Философите от това време разделят Афродита на две различни богини, на две различни същности на нейна изява. Въпреки, че поклонението й продължава да принадлежи към един и същи култ. Т.е. няма отделни поклонения за едната и за другата богиня. Афродита Урания, която казва, че е родена от пяната на морските вълни, като легендата говори, че когато Кронос кастрира Уран и хвърля тестисите му в морето, тогава се появяват много силни вълни и от пяната на морските вълни се ражда всъщност Афродита. А другата Афродита е Афродита Пандемос, родена от Зевс и Диона, която е обикновената земна Афродита. През 230 година преди Христа Атинският съвет посвещава специален надпис на Афродита Пандемос, който е запазен и до сега, т.е. Афродита, която е обща за хората. Афродита Пандемос била свързана с героя Тезей. Поклонниците й търсили нейните благослови за обединяване на хората в Атина, а също и за решаване на личните си взаимоотношения, както и в политическата сфера. По-старите източници свързват култа към Афродита и с основите на демокрацията. И сега разбира да ще има така демокрация. Демокрацията в Гърция е била демокрация само за мъжете. И затова не е прокопсала. И в Атина. В Атина, да, точно за Атина. Защото те са дали права на всички атиняни, но не и на жените. Да продължим с Диан Форчен.
Гръцката Хетера се очаквала да бъде жена с култура. Сред тях, разбира се, съществували всички степени. От най-ниската, подобна на японската гейша, до най-висшата, при която хетерите държали салони, например Сафо, известната поетеса, подобно на прочутите френски образовани дами, които отваряли салони и били жени с толкова ясно изразено физическо целомъдри, че нито един мъж не дръзвал да прави сексуални намеци. Но поради уважението, с което се ползвали функциите на секса сред гърците, вероятно в нито една прослойка на обществото хетерата не се е доближавала до деградацията на съвременната професионална проститутка. Тук ви дадах от една ваза също рисунка на хетера, която танцува, и една рисунка. Функциите на хетерата е да обслужва интелекта на своите клиенти, както и техните желания. Тя била колкото домакиня, толкова и любовница, и към нея са се обръщали философите и поетите, за да получат вдъхновение и да изострят своя ум. Защото много добре се знаело, че не съществува по-голямо вдъхновение за един интелектуалец от компанията на жизнена и образована жена. В храмовете на Афродита изкуството на любовта било прилежно развивано и жриците били обучавани в неговите умения от най-ранно действо. Тук съм ви дала останките от храма на Афродита в Атина, а това е на остров Крит. Това изкуство обаче не се е състояло просто в събуждане на страстта, а в адекватното и задоволяване на всички нива на съзнанието. Не просто чрез задоволяване на физическите усещания на тялото, а чрез един фин етерен обмен на магнетизъм и интелектуална и духовна противоположност. Това издигало култа на Афродита над сферата на обикновената чувственост и обяснява защо жриците на култа предизвиквали уважение и в никакъв случай не били считани за обикновени проститутки, въпреки че приемали всички желаещи. Те се занимавали с удовлетворяването на някои финни потребности на човешката душа с помощта на своите умели изкуства. Ние сме довели до по-висока степен на развитие от тази, която е била известна на елините, изкуството за възбуждане на желанието с помощта на филми, ревюта, кабаретни танци. Но не познаваме далеч по-важното изкуство за удовлетворяване потребностите на човешката душа от етерен и ментален обмен на магнетизъм, и поради тази причина нашия сексуален живот физиологически и социално е така нестабилен и неудовлетворителен, казва Дайан Форчен. И тук да видим малко повече за този феномен гръцки хетери. В периода от 7 до 4 век преди новата ера в древна Гърция се разпространява феномена на хетера, чийто произход най-вероятно се корени в съседната Мала Азия и в жреческата практика в храма на Кибела, която я видяхте преди това, където съществувала и се прехранвала цяла женска прослойка, отдавайки ласките си на поклонниците в храма на богинята Майка. Знаем, че големи храмове, едни от първите храмове, открити на богинята Майка Кибела, са тук в България, в Дуранкулак, в Балчик, в Ямбол. Но тук по нашите земи няма такива такива жрици. Просто това се е зародило
А в Мала Азия, може би, защото там е по-топло, не знам какви са причините. Професията и статуса на хетерасата са неразривно свързани с гръцката културна традиция. За желаещите да освоят този занаят има цяло професионално училище в Коринт, която е била тогава столица на лукса и удоволствията в класическа Гърция. И не случайно видни хетери като Аспазия, тук има нейна статуя запазена, любовницата на Перикъл, стават покровителки на философията и изкуството, въпреки негодованието на традиционалиста Аристофан, който ги критикува в своите произведения. От нейния ум се е възхищавал дори Сократ. Тук на тази рисунка се вижда. По-късно тя става втора съпруга на Перикъл. Всъщност тя го е вдъхновявала в неговото управление. Древногръцката хетера е изискана, култивирана и притежаваща ред умения, приложими във всякакви случаи. От свиренето на музикален инструмент, танца и рецитацията на поезия, до водене на изтънчен разговор и изкуството да се подрежда цветя. Хетерата е тясно свързана с институцията на пира. Всъщност тази институция на пира е била нещо много важно. Важно в Гърция, после се прехвърли и в Рим. Партията, да го казваме сега. На гръцкото пиршество по правило не присъстват жени с високо потекло. Свободно родените и гражданките обикновено винаги са под опеката на някой мъж. Първо на баща си, по-късно на съпруга си, и за тях се смята естествено и редно да проявяват свян и да се ограничават от публични прояви. Тази патриархална затвореност на жената е характерна въобще за древното Средиземноморие, казах ви и в Малта. Затова гръцката култура запълва празнината с фигурата на хетерата. Тя трябва да може да се включва умело във всичко, което правят мъжете по време на пир. Пеене, танц, свирене, рецитация, спорове за наука и философия. Нерядко се е налагало хетерата да пие наравно с мъжете. Хетерите са вдъхновявали духовно и любовно мъжете, напътствайки редица антични личности във великите им дела. Една жена, която не можела да забавлява интелектуално онзи, който е пожелаял, не била хетера. Хетерите се отличавали с високото си образование и умение и трябвало да бъдат достойни да отговарят на предизвикателството, да бъдат женски приятелки и компаньонки за най-великите умове на онова време. За съжаление, често ги бъркат с проститутки, но при хетерите водеше духовния момент, а не сексуалния. И социалният статус на една хетера в Древна Гърция бил доста висок. Древните гърци ценели в общуването си с хетерите хармонията между интелектуален и емоционален елемент в поведението на жената. И всичко това се отнася до енергетиката на Нецах. И тук Христо ми даде една много красива картина на Пламен Аврамов, софийски художник от 80-те години, който е бил в клубовете по фантастика. Предполагам, че помните тая книга «Атинянката Таис» от Иван Ефремов. Беше така един бум, когато излезе. Тя е действителна героиня и самия Ефремов казва, че нали, той е фантаст, така го познаваме, но той всъщност е проучил това време от 4 век преди новата ера и е бил възхитен
от енергията, която е носила тази хетера Таис и всъщност увековечи името и защото по нейно време доста автори са писали за нея, но ние вече сме ги позабравили. А той разрови старите страници и казва за нея, че тя била не само красива, но и смела и храбра като истинска амазонка. Била дръзка и щедра и необикновено умна. Весела, горда, дяволита, тя блестяла като звезда на небосклона, затъмнявайки всички останали хетери по думите на нейните съвременици. Затова достоен за нея можел да бъде най-добрия от добрите и най-могъщия човек за него време, самия Александър Македонски. Таис е съпровождала великия Александър дори и във военните му походи. Веднъж, когато заедно с свитата си пълководеца празнувал поредната победа над персите в царския дворец в Персеполис, именно Таис предложила да отмъстят на варварите, които са унищожили Атина и са подпалили доста сгради в Атина, като изгорят двореца на Ксеркс, т.е. зъб за зъб, око за око, по Моисеевия закон. След смъртта на Александър, тя станала втора жена на египетския цар Птолемей I Сотер. Книгата, предполагам, че сте чели, там доста подробно е разказано всъщност точно този момент. Изгорила е Персепол. Изгарянето. Той пък е бил целият от дърво, от качествено дърво, така построен. И мисля, че ние имаме един филм за Персеполис, защото сега са го възстановили компютърно какво е представлявал двореца. Понеже са казали, че това е измислен град и затова персите са го възстановили и накарали американците да им платят $1 милион заради това, че разпространяват лъжа, че не е имал такъв град. Да, че бил измислен. Така. Тук не можем да я поздравим за тая постъпка, но тя просто е искала да се отмъсти за нейната Атина. Ами, да. Ако не е издигнато съзнанието до Тиферет... Не се славят с велико души. Ами, те са на колоната на строгостта. Женската колона. Да продължим с Дайан Форчен. Не можем да разберем правилно секса, ако не разберем, че той представлява аспект от това, което езотериците наричат полярност. И че това е принцип, който пронизва всичко сътворено и всъщност е основата на проявлението. Той е представен върху дървото на живота от двете колони. Мъжката на милосърдието и женската на строгостта. Действието на силата без изключение се подчинява на принципа на полярността. Точно както действието на формата долу се подчинява на принципа на метаболизма. Полярността в действителност означава движението на силата от сфера в сфера. От сфера с по-високо налягане към сфера с по-ниско налягане. Високо и ниско винаги са относителни термини. Или като проследим пътя на светкавицата, виждаме, че винаги сферата с по-голяма енергия отдава част от енергията си на следващата и това сме го учили. Както фонтан. Да, прилива. Енергията прилива от по-високото към по-низкото. Всяка сфера от енергия има нужда да получи прилив от енергия с високо налягане
и да има изтичане в сфера на по-ниско налягане. Източника на цялата енергия е великото непроявено, Айн Софт, и тя прокарва своя път надолу през нивата. Не само в едното дърво, но и във всички светове. Затова съм ви дала и тази схема. Като колкото по-надолу минава, най-накрая тя се заземява в Малкут. Защото Малкут всъщност приема енергията на цялото дърво. Във всеки индивидуален живот, във всяка форма на активност, във всяка организирана социална група, без значение какво е нейното предназначение, армия, църква или фирма, виждаме пример за това движение на енергията по един затворен маршрут. Основният момент, който трябва да разберем, е, че в микрокосмичното дърво съществува едно, ето тук, съществува едно течение нагоре и надолу по положителните и отрицателните аспекти на собствените ни субективни нива на съзнанието, при което духът вдъхновява ума, умът направлява емоциите, емоциите образуват етерният двойник, етерният двойник оформя физическото тяло, физическия носител, който всъщност е и заземяването на веригата. Това е факт, който в общи линии е известен и неговите приложения лесно могат да се видят веднага, щом вниманието се насочи към тях. Тоест, когато имаме прираждането на човека, имаме възходящо вливане на душата в физическото тяло. Но след това човек, за да се качи нагоре, т.е. да мине от долно лице на психиката към горно лице на психиката, винаги е необходима школа. И виждате, в школата, в младежкия окултен клас, учителят е казал, че не трябва да се женят. Защо? За да не попадат в кармични връзки. И той е определял кой брат от младежки окултен клас ще се грижи за дадена сестра и коя сестра за даден брат. Тоест, той ги съединява на финни нива, те да имат общуване, без да имат общуване на физическо ниво. Защото финното ниво е по-добро да не се заземяват толкова много чрез брака. Разбира се, това не го е правил за всички ученици, а само тези, които е избрал за младежкия окултен клас. И много от учениците това са го спазили, като са съблюдавали тези правила в школата, за да може да бъдат трайно в Тиферет. Даже на една сестра, която е имала предложение, добро предложение за брак с човек, който тя е харесала, нарочно ни казвам името, тя отива при него и му казва: учителю, това е моята любов, той е прекрасен, той е умен, той е духовен. И учителят казва: виж какво, ти в момента нямаш нужда да разрешаваш кармични въпроси. Изчистила се си кармата. За какво ти е да... Ама поне едно дете да родя, учителю, нещо да остане. И за какво ти е това дете да го раждаш? Так му си се изчистила от кармични отношения. Раждането на детето винаги е свързано с някакъв кармичен акт. Защо ти е да се заземиш? И той не на всички го е казвал, защото пък на сестра Гита ли беше? Гита беше.
Айде, разкажи. Ама какво точно иска? Ами дето не искала да ражда, учителя е казал, трябва да се ожени, защото... Не искала да се жени. Да. Тя не искала да се омъжва. Да. Да, и казал, да, ама две ангелчета горе чакат. Така, и така ли, така е накарал, а и... И така е станало. Макар, че тя не можеше да домакинства, хвърляше чини и паници. Не съм дошла този живот да мия мръсни чини и сяда на поляната в лотос. Елати да пей ми, елати да пей ми. Цял ден свири. Китарата, да. Тоест, тук са много фини тези неща и трябва да сме наясно с енергиите. Агита означава божествена песен. Песен, музика. Майката на Йоанна. Да. Та, тези енергии в микрокосмичното дърво, т.е. в психиката на Нецак, са много важни да ги разбереме и да ги овладееме, защото казахме, че това е сферата на инстинктите. Ако ние инстинктите искаме само да ги потискаме, това е една бомба с закъснител. Инстинктите трябва да се насочи енергията им в творческа посока. И затова много жени, които потискат тези инстинкти, започват проблеми с... бучки в гърди и тук и там. Защо? Защото творческата енергия, която трябва да се излъчи от Нецах, тя не се оползотворява. А ако тя се оползотвори в творчество, няма значение какво. Дали е песен, дали е танц, дали е поезия или просто във всяко действие в живота си да прилагаш някакво творчество. Тогава тази енергия вече правилно ще бъде използвана. И виждате при хитерите, въпреки че те, нали, и сексуално са задоволявали, но преди всичко те са притежавали силен интелект, уравновесен с творчество, с танц, с песен, с поезия. Сафо всички и до ден днешен не знаем и каква поезия имаме и днеска и се възхищаваме на нейната поезия. Те са обучавани в университети. Моля? Ами, да, които са се женили, въпреки че в началото е било забранено да се женят, но по-голямата част от тези, които са били най-изявените, както сега, например, Таис, за нея знаем, че има двама сина и една дъщеря. Тоест, раждали са, след като се женят. Не са би... Тогава са имали мъжете право да имат по няколко жени. Не са били първа жена, нали, защото първата жена трябва да е от специален род, но са били винаги втора жена, която е била също на уважение и нейните деца също са получавали част от богатството на съпруга. Така, да продължим с Дайан Форчен. Но момента, който не успяваме да разберем така лесно, е, че съществува изтичане и връщане между всяко тяло или ниво на съзнание и съответните му аспекти в макрокосмоса. Значи сега не говорим само за микрокосмоса и затова съм ви дала дървото на макрокосмоса и микрокосмоса на психиката, нали, тук и физическото тяло. Точно както имаме всмукване и изхвърляне на нивото на Малкут, където тялото е поело храна и вода като хранителни вещества и се изхвърлят като екскрети, които на свой ред представляват храна за растителното царство, наречени с изискания термин тор. По същия начин съществува поглъщане и изхвърляне между етерния двойник. Казахме, че етерния двойник се намира в Есот
Ето тук е връзката му с щитовидната жлеза. И астралната светлина, която излиза от макрокосмоса. Между астралното тяло и съзнателния аспект на природата. И така нататък. Чак до плановете с по-фини фактори, представени от шесте по-висши сефири. Същността на магическата кабала, която представлява практическо приложение на дървото на живота, е да развие тези магически връзки на различните нива и по този начин да укрепи и подсили душата, която е вече ето тук, душата. Точно. Добре. Значи, целта на магическата кабала, която представлява практическо приложение на дървото на живота, е да развие тези магически връзки на различните нива и по този начин да укрепи и подсили душата. Душата, божествената душа, знаете, че се намира тук в психичното тяло между Тиферет, Гебура и Есот. Защото тук са, на тази схема са дадени двете тела. В лилово е физическото тяло, в бяло е всъщност психичното тяло. Сърдечната чакра се пада тук на пътя в физическото тяло Гебура Хесет. Пресечната точка на 13-я път и 19-я път. А душата ни е вече горе при Кетер. Да, тук е нишата част на душата, а тук е висшата част на душата. И точно както физическото тяло се подхранва от храната и водата и поддържа своето здраве с адекватно отделяне, което може да се нарече операция на Малкут, така и душата на човека се зарежда с енергия от операциите в сферата на Тиферет, която се нарича също така сфера на Спасителя, който осигурява здраве на душата. И точно за това здраве говори учителя в общия окултен клас преди 100 години на 8 юни, където той казва, че само с поддържане на физическото здраве ние всъщност не натрупваме, повдигаме душата си. Значи, когато само мислим за физическото тяло. Тоест, аз съм вегетарианец, за да съм здрав. Аз играя паневритмия, за да съм здрав. Добре, обаче това е за физическото тяло. Трябва да се работи за емоционалното и умственото тяло. И затова ни е дал тези психични упражнения, които правихме в началото за волята 21-а година и те не са единствените. Знаете, че има много такива упражнения. Но ние трябва да разбереме, че с отрицание на инстинктите няма как да се издигнем на по-високото ниво. Защото ако ние не разбираме своите инстинкти и ако не ги задоволим по подходящия начин, то всъщност не можем да изравним този триъгълник на сърце, ум и воля и няма как да имаме трайна връзка с Тиферет. Ще имаме с нишата част на Тиферет някаква връзка, но не и с по-висшите нива. Затова паневритмията, когато се играе, трябва да се играе в динамична медитация, за да можем да урегулираме енергиите на неца. Защото ако играем физически, урегулираме само физическото тяло. Долу. И затова всяка мисъл, всяко чувство трябва да го изследваме. Защо е минала тая мисъл? Защо е дошло това чувство? И не да го премахваме, а да го трансформираме. На мястото на отрицателната мисъл да сложим положително. Нали, учителя даже дава един прост пример.
Не мога, запитайка след мога. А след не. Не мога. Нали? Така да го направим. Тоест, и много е важен подбора на думите, които използваме. Всяка дума е сила, всяко слово е сила. И затова трябва да изчистим говора си от тези насложени думи, първо, които нямат никаква енергия, и второ, отрицателните думи, които усъкътяват човека, особено псуваните. А и също караниците. Значи, като повишаваме тон, когато се караме с някой, ние увреждаме както неговото астрално тяло, така и нашето. Даже нашето е повече увредено в случая. И затова трябва да изработим един благ тон на говор. Но това да стане част от нас, не да бъде просто показност. Защото кого лъжим? Така, продължавам с Дайан Форчен. Знаеме, че тя казва, ето и тя го казва, че когато успеем да направим връзка с сферата на Спасителя, която е в Тиферет на психиката, това осигурява здраве на душата. Знаем как инициацията развива способностите на висшия психизъм, инициацията, посвещението, и позволява на човешкото познание да схваща духовните истини. Това, което не разбираме, е, че за пълния диапазон на човешкото развитие се нуждаем също така и от развитие на нашата способност да контактуваме с природната енергия в нейната съществена форма, както е проявена от сферата на Нецах. Свикнали сме да считаме, че духовното и материалното са антагонистични едно спрямо друго и че трябва да откраднем от Петър, за да дадем на Павел в кавички, и да заключаваме, че ако духовното е висшото добро, природното по необходимост трябва да е нищото зло. Не разбираме, че материята е всъщност кристализирал дух, а духът е витализирана материя. И че от гледна точка на субстанцията между тях няма по-голяма разлика, отколкото е разликата между водата и леда. И че те са различни състояния на едно и също нещо, както алхимиците го наричат. Това е голямата тайна на алхимията, която е философската основа на тайното учение за трансмутацията или преобразуването. И тук учителя в тая беседа, в тая лекция се ви я споменавам, от общия окултен клас, казва така: ако вие се разболеете, потърсете каква е вашата причина за тая болест. Дали е от емоции, дали е от звезди, от какво е. И единственият, който може да ви излекува напълно от всяко заболяване, той е вътре във вас. Това е вашия дух. Защото ума може да боледува, сърцето може да боледува, волята може да отслабне, душата да страда, но духа, той е винаги свързан с Бога, и ако ние му дадем път в нас, и то пак е през Тиферет, тогава ще бъдем здрави. Просто и начина, по който можем да го направим, това учителя казва много просто. Обичайте Бога. Ако обичате Бога, то духът има път към вас. А Нецах е възлова сефира, защото тя има пряк контакт с Хесед, където е любовта, закона на любовта. Така че ние, ако сме отворени за по-висшите сфери, ние директно ще получаваме тази благословия. И да видим какво казва Дайан Форчен нататък. Преобразуването на металите обаче няма кой знае каква стойност в сравнение с преобразуването на енергията в душата. С него именно се занимават посветените с помощта на техниката на дървото на живота.
И както съзнанието се преобразува нагоре и надолу по централната колона, на умереността или равновесието, така енергията трябва да се преобразува нагоре и надолу по колоната на милосърдието и по колоната на строгостта. Като Нецах е основата на колоната на милосърдието. Да не го забравяме. А формата се преобразува по колоната на строгостта, на която разума, ход е основата. Да? Двамата какви са? Ами това са посветени. Тук има Соломон, тук е патриарха Аврам, тук е Мойсей. Нарочно ви дадах тая схема, защото посветените могат да се движат по стълбата на Яков. Така и ние трябва да можем, защото както металите се преобразуват, така и човек трябва да трансформира своите енергии по чакрите. В Хохма имаме огромната енергия на живота. Знаем, че Хохма е Словото. Тя е великата мъжка сила на Вселената. В Хесед, следващата сефира, имаме организация на силите, които идват от Хохма, в едно взаимодействие с цялото. А в Нецах имаме сферата, в която еволюцията, издигаща се от Малкут нагоре, като организирана сила, вдъхваща душа на оживената форма, е способна да установи контакт с основната сила още веднъж. Нецах, сферата на нога, което на еврейски е името на Венера, Афродита, поради това е една извънредно важна сфера от гледна точка на практичната работа в окултизма. Тъй като повечето хора, които се занимават с окултизъм, работят само с средната колона, която е колона на съзнанието, и не обръщат никакво внимание на страничните колони, които представляват колоните на функцията, затова резултатите от посвещението са така незадоволителни. Слепите се водят от слепци и средно взетие мним инициатор в днешните окултни братства, който обикновено е в по-голямата си степен мистик, отколкото окултист, не разбира, че той трябва освен съзнанието да посвети и подсъзнанието, което е в Есот и което е над Тиферет, и разума трябва да се озари, трябва да се озарят и инстинктите. Иначе в един момент те ще ни направят, ще ни върнат назад. Както е случай, който учителя разказва с двамата братя, които искали да постигнат посвещение. Във Франция се развива действието в Париж. Единият става обощар, остава във Франция, а другият отива в пустинята в Африка, защото иска да се уедини, никой да не му пречи на връзката с Бога. И след 10 години той се връща при брат си по време през зимата в Париж и взема една топка сняг да покаже, знаете ли тази история, да покаже на брат си как всъщност той вече е постигнал единение с Бога, т.е. той е работил само по средната колона. И какво се случва? Топката наистина стои без да се размразява в ръката му. Обаче идва една парижанка, на която и се е счупило токчето, а тя бърза да отива на опера и моли брат му да й закове токчето и седи на полата и се вижда малко от крачето. Брата взема, зачуква топчето и в този момент какво се случва с отчелника? Топката е няма, станала на локва. Защо? Защото той се е движил само по средната колона, но не е успял да овладее инстинктите си в Нецах. Крачето, да. Докато
Докато другия брат, то не му прави впечатление. Защо? Защото той работи с цялото дърво на психиката. И да видим последно какво ни казва учителя преди 100 години. Сега това очистване е потребно за вашия физически живот, за домовете ви. Най-първо окултният ученик има предвид да съгради дома си и семейството си по един нов начин, да създаде нови отношения между мъжа и жената, между братята и сестрите. Старото ние не го отхвърляме. Старото си е старо, но новото се съгражда в света. Него ние трябва да възприемем и приложим. А той новото, докато го приложим, ще станат доста погрешки. Сега в този отношение жените може да направят много за мъжете. Само жените са в състояние да изправят мъжете. И то през Нецах. Аз съм казал и друг път. Казал съм това. Мъж мъжа не може да изправи. Жена жена не може да изправи. Мъжът трябва да изправи жената, но не с тояга. И жената може да изправи мъжа, но не с думи. Жената може да изправи мъжа с любов, а мъжа може да изправи жената с мъдрост. Жената с любов, мъжа с мъдрост. Турете тия методи и ако вие мъжете не може да изправите жените, казвам, вие не употребявате мъдростта. А ако вие жените не може да изправите мъжете, казвам, не употребявате любовта. Един трябва да започне изправлението. Двамата не могат едновременно да почнат. Та сега, като ученици на окултизма, вие трябва да разглеждате природата. Този закон е верен в следното. Когато обикнем някого, ние сме в сила да направим всичко заради него. Когато обикнем Христа, така благородно, ние сме в състояние всичко да направим. А когато не можем да направим нещо, той показва, че не сме го обикнали. Тоест, че не го обичаме, но че тази... Тоест, не че не го обичаме, но че тази любов е слаба, не може да даде импулс, подтик. Когато обичаш някого, хищ не мислиш. Готов си на жертви. А когато малко го обичаш, философстваш. Когато обикнеш, казваш, всичко ще направя. Когато не го обичаш, казваш, закон има, това, онова. А когато го обикнеш, казваш, готов съм, всичко да жертвам, всичко давам. Така седи правилото. Само ако го обичате, тогава го правете. Ако идете да правите нещо без любов, работите ви ще се забъркат. Още повече, а ако идете с любов, успешно ще бъде всичко. Тоест, когато имаме порив, трябва да сме свързани с Христовото съзнание в Тиферет или с Хесед, закона на любовта. Иначе ще бъдат безплодни нашите усилия. Христос, който прибъдва по форма, съдържание и смисъл в цялото човечество, в умовете, сърцата, душите им, за този Христос ние ще работим. И сме турили толкова широки рамки, такъв мащаб, никакви ограничения не сме турили. Има три закона, на които ние по някой път се подчиняваме. Първият е любов към Бога. В този закон изключение у нас няма. Бог ще обича със сърцето си, с ума си, с душата си, с силата си. Как? Ти ще се научиш. Втория закон е, всички трябва да бъдете съвършени. Нищо повече. Може или не. Той са закони. Любов към Бога, любов към ближния и съвършенство. Нищо повече. Можем ли, не можем ли, това са условия. Върху това ние не говорим. Това са три закона неизменни. Съвършенство трябва на всинца ви. Кога ще бъде? Сега или след 1000 години? То е друг въпрос. Можем да бъдем съвършени и сега.
Съвършенството пък е нещо неабсолютно. То е нещо относително. Аз съм говорил, че ние можем да бъдем съвършени в дребните постъпки. В малките си постъпки ние можем да бъдем съвършени. От вас искам съвършенство в малките думи, в малките дела, в малките действия, навсякъде в дреболиите. В това трябва да бъде всеки един съвършен. Тогава ще дойде другото съвършенство. По този начин ние ще можем да освободим себе си от ние дебри на миналото, а там има остатъци. И ще завършим днеска с думите на учителя. Сега, заради този жив Христос, ние ще приложим тия три велики закона. Любов към Бога, любов към ближния и законът съвършенството, за да бъдем чисти. Това беше за днес. Някакви въпроси? Как се казваше тази звезда, където двойника се свържи с тялото? Астралния двойник с тялото? Каза, че тук е. Това е в четовидната звезда. Звезда. На ученик. Да. Третия на ученика по средата, мистика. Значи, ученика изучава цялото дърво и изработва в себе си всички добродетели на цялото дърво. Докато мистика, той работи само, Дайан Форчен казва, само по средната колона, но той просто работи със сърцето. Окултиста работи с разума. А ученика работи и с двете. Защото ако не работиш по цялото дърво, винаги ще имаш някакви пропуски. От някъде нямаш равновесие. Не можеш да си в средна колона само, ако не си изработил другите две. Да. Да, дясната колона е, да. Да, Форчен така го казва. Да. Но просто аз ви чета тя какво говори. Мистика. Тя не говори за пътя на ученика. Значи тя този път не го разглежда. Тя смята, че пътя на мистика е пътя на ученика, което не е вярно. Значи учителя ги дава тези неща. И пътя на окултизма не е идеален, защото пък там не е развито сърцето. Там е развит преди всичко разума. При пътя на мистика е обратното само сърцето и само ученика се учи. Защото тук учителя, нали казах ти, го четохме, закона на съвършенството в малките неща. А малките неща трябва да обемат всичко. И волята, и мислите, и чувствата. Това е докато си оглашен, докато не ги изработиш тези неща, ти няма как да станеш ученик. Затова учителя казва, че между вас има някои са оглашени, някои са вярващи, но ученици няма. Защото ученика това вече трябва да го е постигнал, това равновесие. И вече да е трайно в Тиферет. След Тиферет вече в Гевура го учихме. Там имаме вече дисциплина. Трябва да изработим само дисциплината. И в Нецах вече се свързваме трайно с закона на любовта. Иначе имаме проблясъци. И след Хесед вече влизаме в учението на учителя, след като минем изпитите на Даат. Там вече работим за пълна връзка с духа. Но за да направим това, трябва да имаме пълна връзка с Божествената душа и да се прочисти Божествената душа от кармичните връзки. Да, тук се е дълго тази темичка, от Розен Върхерицида. Е, сега. Защо ли да я коментираш? Да, само тук да свършим.